Здравейте, аз съм Тонита и днес ще ви представя компанията Kairos Planet. Вече доста хора ме попитаха кога ще бъде готова презентацията на български и ето, че тя вече е факт. И преди да премина към самата презентация, накратко за моята личност, аз съм Тонита Жордон, живея в Мюнхен и от средата на април съм вече активна потребителка в Kairos Planet. Компанията Kairos Technologies и отскоро вече Kairos Planet е основана през 2014 година с фокус ориентиран към развитието и разпространението на висок клас решения за защитена онлайн комуникация и изчислителна мрежа. Бърз старт и силен интерес към проекта са довели до повече от 3000 активни участници на Kairos в децентрализираната изчислителна мрежа само за 2 месеца. Днес потребителите в Kairos Planet са вече над 100 000 и броят им нараства ежедневно. Децентрализираните компютърни системи на Kairos са изградени на базата Peer-to-Peer, GRED и Cloud технологията. Kairos обединява най-добрите свойства на тези три технологии. Peer-to-Peer, мрежата предава издръжливост и глобално присъствие на системата, Cloud, облачното пространство, дава сигурност и GRED дава несравнима изчислителна сила. Kairos Planet е в активно развитие и непрекъснато се адаптира към динамично променящите се реални условия. Основната технология, която беше разработена от компанията Kairos Planet, укрепва ултрамодерна, мощна и в световен мащаб децентрализирана компютърна система, която осигурява съхранение и сигурност за онлайн услуги и процесорни ресурси. IT пазарът като възможна сфера на дейност. Света на IT индустрията расте 3 пъти по-бързо от глобалната икономика. Тъй като сигурността е област, която е причина за най-голям интерес днес, ние даваме тази сигурност и възможности за растеж в дългосрочен план. Пазарът на услугите облак, Cloud, нараства с 25% годишно. 75% от малки и средни предприятия наемат облачното пространство, вместо да го създават сами. Пазарът на услугата облак се разраства по-бързо от пазара на информационните технологии и показва среден годишен ръст от 50%. Нашите моменти на притеснение. Сигурни ли са моите имейли и наистина ли някой не може да ги прочете? Моите лични снимки и данни, които могат да бъдат видени от други? Сигурни ли са моите документи, договори, споразумения, концепции, планове и всички мои документации или могат да бъдат видяни от моите конкуренти? Мога ли да се доверя на собственото си правителство, че те ще направят всичко възможно, за да защитят личните ми данни? Едва ли. Първият продукт на Kairos. Kairos Mail. Защитете вашата електронна поща. Всяко съобщение е кодирано в една сигурна мрежа. Двойното удостоверяване и съхранение в криптиран контейнер, 100% анонимност, Kairos Mail е лесен за употреба, независимо какви компютърни умения имате. Kairos Disk. Сигурно съхранение на вашите данни. Защитете вашия облак. Kairos Planet използва технологията на децентрализирани мрежи. Информацията се съхранява в защитена файлова система. Всички файлове са криптирани и разпределени в фрагменти. Съхраняването на файлове във всякакъв формат и достъп от всеки компютър или мобилно устройство, независимо от местоположението. Всички случайно изтрити файлове могат да бъдат възстановени, тъй като системата има всички версии и запаметява промените. Файловете биват синхронизирани и най-новата версия на желания документ е винаги на разположение. Kairos Surf – безгрижно сърфиране в интернет. Kairos Planet използва технологията на обмена на анонимна информация. Съобщенията са многократно шифровани и се разпращат през няколко мрежови възли. Компютърът е свързан към интернет, косвено чрез верига от няколко произволно избрани компютри, които са част от нашата глобална система. Броят на междинните рутери е избран случайно. Първия възел във веригата не знае действително
получателя и последния възел не знае истинския подател, защото пакетите с данни се предават през множество сървъри. Kairos Phone. Безгрижно телефониране. Безопасни и анонимни обаждания. Уникално криптиране на разговорите. Защита срещу подслушване и географското ви разположение. Лесен за използване и удобен за потребителя. И така сега ще преминем към самите пакети на Kairos. Стандартен пакет. Обем дисково пространство, което ние предоставяме на Kairos е за 15 ГБ. Режим на работа 10 часа в денонощието. Валидност на пакета 1 година. Цена на пакета $125 и възвръщаемост от $312.50. Сребърен пакет. Обем дисково пространство 70 ГБ. Режим на работа 10 часа в денонощието. Валидност на пакета 1 година. Цена $597. Възвръщаемост $1492.50. Златен пакет. Обем дисково пространство, което предоставяме на Kairos, е 180 ГБ. Режим на работа 10 часа в денонощието. Валидност на пакета 1 година, както при всички останали пакети. Цена на пакета $1577 и възвръщаемост от $3942.50. Платинен пакет. Обем дисково пространство, което предоставяме на Kairos 320 ГБ. Режим на работа 10 часа в денонощието. Валидност на пакета 1 година. Цена на пакета $2777 и възвръщаемост от $6942.50. 100% пасивен приход. Без разходи и наем, без разходи за техническо обслужване или услуги, без допълнителни разходи за енергия, без разходи за ток, за охлаждане на сървъра, без широколентова връзка към интернет, без хакерски атаки, така наречените също DOS атаки. И да направим един преглед на всички пакети. Най-малкият пакет, стандартен пакет, обем дисково пространство 15 ГБ, режим на работа 10 часа, валидност на пакета 1 година, цена на пакета $125, пасивен приход $312.50 и продукта, който получавате към този пакет е Kairos Mail. Сребърен пакет 70 ГБ дисково пространство, режим на работа 10 часа, валидност на пакета 1 година, цена на пакета $597, пасивен приход $1492.50. Продуктите, които получавате към този пакет са Kairos Mail и Kairos Disk. Това е вашето облачно пространство. Златен пакет 180 ГБ дисково пространство, което предлагаме на Kairos. Rежим на работа 10 часа в денонощието. Валидност на пакета 1 година. Цена на пакета $1577. Пасивен приход $3942.50. И продуктите, които получавате към този пакет са Kairos Mail, Kairos Disk и Kairos Surf, анонимното сърфиране в интернет. Платинен пакет. Обем дисково пространство, което предлагаме на Kairos е 320 ГБ, режим на работа 10 часа в денонощието, валидност на пакета 1 година, цена на пакета $2777, пасивен приход $6942.50. Продуктите, които получавате към този пакет са Kairos Mail, Kairos Disk, Kairos Surf и Kairos Phone, анонимното телефониране в интернет. И както вече казах, всички пакети имат възвръщаемост от 250% годишно. Това не означава обаче, че вие чак след 1 година си получавате вашите пари. Значи, вашите пари се начисляват всеки ден във вашия акаунт в Kairos. И всеки месец до 25 число на месеца вие може да направите
вашата заявка за изплащане и до 5 число на следващия месец парите са вече във вашата сметка или във вашата карта. Kairos Planet – бизнес модела на 21 век. Идентифициране на пазарните тенденции, IT услуги, интернет, общности, опорен дух, монопол без конкуренция на пазара, гарантиран доход, маркетинг план с бонус програма. Към самия маркетинг план ще премина в следващото видео, там където в следващото видео ще ви представя маркетинговия план или мрежовия маркетинг, както се казва на български. За сега, до чуване от мен и до следващото видео.